17-то издание на Националния тракийски фолклорен събор Богородична стъпка и тази година събира хиляди почитатели на българското народно творчество в курортното селище Старозагорски бани. Началото по традиция беше поставено с водосвет, който услужи отец Тодор. Много е важно да спазваме традициите, да ги развиваме и да ги предаваме във времето, защото това е което остава след нас и независимо от това, че живота върви, всички стават малко по-възрастни, стават малко по-мъдри, но важното е, че днес на събора виждам много хора с блясък в очите, много хора с желание, много хора с така особено желание за изява на сцената, което страшно много ме радва. И тук близо 4000 души ще преминат през двете конкурсни сцени, както и през атрактивните съпътстващи прояви. Още от рано сутринта днес на двете сцени се надпяват и надиграват таланти от почти всички фолклорни области. Вечерта е запазена за празничен концерт на национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев с участието на хор, солисти и оркестър, а специален поздрав към присъстващите ще отправят и автентични нестинарки, които ще представят специален нестинарски танц. Във втория фестивален ден програмата и на двете сцени ще започне отново в 9 часа, а обявяването на отличените участници ще бъде в 16 часа. И през двата фестивални дни гостите могат да посетят детски творчески работилници под мотото «Съхранено с любов, сътворено с талант». Голям интерес предизвика приготвянето на традиционни преславски гюзлими и специална рецепта на жатварски таратор, който се приготвя без мляко. Присъстващите могат да се запознаят и с селска библиотека, школа по народни хора и селски плетки. За радост на посетителите, киркенези полетяха в небето, благодарение на Спасителния център за диви животни Зелени Балкани. От номер 3, уважаеми жури, ще видим и в